Здравейте, семейство! Как сме? Пътуваме към офиса в момента. Днес ще си говорим по една тема за личностно развитие, инвестиции и грешки и абсолютно всичко свързано с прогреса, който правиме през годините. Знаете, че аз много обичам да си говоря за такива неща по принцип. Така че да, днес ще си поговорим за това, какви грешки аз съм допускал до сега. Аз съм на 27, ако някой не знае, защото ме питат. На колко години си? На 27 години съм. Какви грешки съм допускал до момента? Какво бих променил, ако сега се върна на 18, 19, 20, за да мога да имам по-бърз прогрес? Така че качваме се в офиса, правиме по едно кафе и сядаме на столчето. Така, вече сме в офиса. Сега, по принцип, започна да ставам рано, следните няколко седмици, доста рано, така че започнах да огладнявам рано. И както знаете, който ме следва в Instagram, разбира се, какво ми гледаш телефоните? Това е лично. Шегувам се. Как се стресна, Роби? Не се стряскай, спокойно, всичко е 6. Да, който ме следва в Instagram, ако не ме следвате, последвайте ме. Знае, че ставам рано и съм в момента в много, така, не мога аз строг режим, но в хубав режим за хранене. Затова съм си взел, като дисциплиниран човек, овесени ядки и банан. Между другото, това не съм го правил от много години. Това е нещо, което и днес ще обсъдя, което съм правил като една моя грешка. Лично аз се отчитам като грешка. Да, грешка, която повтарям, между другото. Много забавно. Да, влизаме във форма, да видим как ще са нещата. Следващото видео ще бъде от залата, тъй като не сме пускали скоро видео от залата, как тренираме. Не знам какво ще бъде, дали ще бъде в тренировка по бокс, кикбокс, ММА или ще бъде тренировка от залата с тежести, но ще имате тренировка от залата, тъй като имате интерес, поне някой от вас. Така че сега пускаме кафе и сядаме да говорим. Така, днес отново сме статични, за съжаление или не. На Роби вече му писна, ме боли фара като цяло. Днес ще поговорим за личностно развитие, грешките, които аз съм допускал, нещата, които бих променил, ако се върна на 18-20. Защо го правя това нещо, точно това видео и точно сега? Защото имах няколко запитвания от момчета, и то не малко, около 10. Момчета ми писаха лично в Инстаграма дали мога да им споделя някои неща, дали мога да им помогна по някакъв начин с някакви съвети и така нататък. И затова реших да го направя това видео, защото да, може да ме гледат малко хора, но аз съм сигурен, че ще бъдем полезни. Така, днес ще минем по 3 точки, които ще говорим. Първото ще бъде за личностно развитие. Това, което аз бих променил, ако сега се върна на 18-20 години, и това, което не бих правил, ако съм на 18-20 години. Втората точка ще бъде инвестиции, но не инвестиции като пари в нещо, в активи, да кажем имоти, акции и така нататък, а инвестиции във време, знания, умения и хора. Това са най-важните неща, които са, даже мога да кажа, че са повечето от тях са безплатни. И третото важно нещо, което ще обсъдим днес, са грешките, т.е. моите лични грешки. Това, което аз съм допускал на база мои взети решения. Защото всички сме хора, допускаме грешки със сигурност и в този период на живота си допускам грешки, но, нали, говорим за миналото и за моето по-младо аз. Добре, сега ще започнем с първата точка, която съм записал, личностно развитие. Какво бих променил, ако съм на 18-20 години? Ако съм на 18-20 години в момента, бих променил няколко неща. Първото е, няма си прекъсвам образованието. Тоест, бих записал, както бях тръгнал, висшето си образование и не бих го прекъснал, защото срещам трудности по пътя. Тоест, нямаш пари, почваш да работиш някакви неща, нямаш време да учиш и да си завършиш образованието и лесно се отказваш. Това е едно от нещата, които бих променил, ако сега се върна на 18-20, и смятам, че това, което разбрах с опита си, времето така или иначе минава. Да, образованието като цяло, системата и така нататък не допринасят с кой знае какво, но никога не знаеш какво ще потрябва в живота, в това се убедих. Другото нещо, което бих променил, ако се върна на 18-20 години, е следното. Не бих прибързвал. Давам ви елементарен пример. Татусите. Аз исках татус още на 16-17 години. Но казах, окей, може да е емоционално решение. Вижда хората около мен правиха безумни неща, някакви пеперутки, някакви педараски работи. И аз си казах, окей, аз няма да го правя, ще изчакам до 22, 23. Може би, ако тогава ме кефи, ще го направя. Станах на 23, мисля, че тогава си направих първия татус. И си казах, то още ме кефи, ще го направя. Но, да, направих татуса, всичко беше 6, аз много си ги харесвах тогава. Но дойде наистина етап в живота,
живота, в който аз не очаквах, но някои решения, които трябваше да взема и някои неща и някои възможности, които имах, наистина опираха до това нещо, което не го вярвах, наистина. Аз си казвах, къде аз ще работя нещо си, каквото и да било, свързано с това да имаш статус и с тези ограничения. Но повярвайте ми, не избързвайте, не взимайте такива решения, които са сериозни, или поне, ако говорим конкретно за татуировки, да не е видима част, да е скрита от тук нагоре, на гърдите, на гърба, окей, да не е по врата и да не е на видима част, както аз съм го направил. Така че това го читам като грешка. Какво не бих правил, ако съм на 20, на 18-20 в момента? Не бих работил толкова, колкото работех тогава. Колкото и странно да звучи, по-скоро наистина бих се фокусирал върху по-важни неща, да гледам дългосрочно как след 10 години ще бъда по-добър и как след 10 години ще изглежда живота ми, отколкото моментно да изкарам някакви пари. Така, това ще бъде за грешки, т.е. за какво бих променил и какво не бих правил, тъй като мога да разтягам много лукуми, не виждам смисъл, но горе-долу да ви отговоря на въпроса, че времето минава, инвестирайте в знания. И идваме на втора точка. Инвестиции. Тук ще говорим, както споменах, не инвестиции, акции, имоти и бизнеси и така нататък, защото ние сме на 18. Ние нямаме пари. Ние трябва да правим пари. Решенията, които вземем тогава, наистина определят до голяма степен и бъдещето след 5-10 години. Така че тук ще говорим за инвестиции на време, знания, умения и хора, ментор, среда и така нататък. Ще започна с времето, защото наистина той е най-ценният ресурс, който никога няма да се върне, за съжаление, и трябва много правилно да го използваме. Инвестирайте времето правилно. Тоест, да, работете, важно е на 18-20 да работим, но тогава има много по-важни неща. Тогава е изграждащия период. Тогава трябва да трупате знания. Тогава трябва да сте сред хора, които имат визия за следващите 5 години, следващите 10 години, а не хора, които просто работят на някакви места, които могат да ги върши всеки друг. Не очаквайте да работите нещо, което може да го прави всеки и вие да искате да изкарвате повече пари с тази работа. Няма как да стане това нещо. Трябва да работите, да имате умения по-различни от всеки друг, за да може да сте по-скъпо платен. И колкото и клиширано да звучи, колкото и да сте го чували по книги, списания или там каквото социални мрежи, докато не започнете да го правите, ще сте на едно положение. Ако вие сте лесно заменим, защо аз трябва да ви плащам повече? Давам пример. Няколко професии. Охрана. Всеки може да е охрана. Говоря ли в мол, в някои магазини и така нататък. Колко си ценен? Какво правиш по-различно? Какви са твоите умения? Никакви почти. Касиера в магазин, продавач, консултант. Това са професии, които са много лесни заменими. Затова не очаквайте там да ви ценят и не се обиждайте, когато ви плащат малко или се отнасят с неуважение към вас. Защото вие го заслужавате. И това е факт. Аз го правех, обиждах се, а не разбирах, че аз не съм нищо кой знае какво и не допринасям с нищо по-различно за бизнеса и за самия човек, който държи бизнеса. Знанията и уменията. На 18-20 години знанията и уменията са всичко. Тоест не да ги имате, а да ги придобивате. Нали, нека правим разликата. Тоест инвестирате в знания и умения. Не давайте пари за скъпи почивки тогава или не то скъпи почивки, сега малко така смешно звучи, но като цяло за глупости, за дискотеки, за някакви излишни харчове, за скъпи дрехи и така нататък. Давайте пари за знания и умения. Отговорете си на въпроса, какъв искам да бъда след 5 години, какво искам да правя, каква свобода искам да имам или какво искам да работя и така нататък. След като си отговорите на въпроса си, задайте какво ще ми коства това нещо, какви знания и умения, за да съм ето тук. Примерно да изкарвам 10 000 лева или 20 000 лева или 30 000 лева. И решавате какви знания и умения са ви необходими и започвате да работите по въпроса. Защото знанията и уменията са абсолютно всичко. Това е най-важното нещо в живота, което аз го пропуснах, за съжаление, на един етап, защото се бях фокусирал върху изкарването на пари. Последствие разбираш, че парите са абсолютно нищо. Парите, изкарайки ги днес, дори да изкараш на 18-20 години 3-4 хиляди лева от неща, които ти не ги разбираш, просто си хванал някакъв тренд или просто работиш много, това няма много голямо скалиране. Тоест, в бъдеще след 5 години, да, на 18-20 може да си модерен, може да се чувстваш добре, че изкараш достатъчно, но след 5 години, ако ти си на същото положение, с цялата инфлация, с абсолютно всичко, което поскъпва в живота, ще разбереш, че наистина си допуснал голяма грешка. Затова инвестирайте в знания и умения. И последното нещо, което е за инвестицията, е хората около вас. Винаги трябва да се заобграждате с по-успешни хора. Тоест, нещо време е много модерно да се казва ментор. Да, може да ви звучи смешно тук в България, защото ние се подиграваме на всичко, но ментор е много важно нещо.
Това е човек, който е минал по този път. Ако примерно вие искате да бъдете на 20 и искате на 30 да бъдете успешен човек, който да има някакъв бизнес изграден до 6 цифри на година и така нататък, тоест вие за да стигнете там, вие трябва да го видите. Вие трябва да бъдете около такива хора. И точно за това са менторите. Те ще ви спестят време. Да не губите време в глупости. Тоест, ако можеш да постигнеш нещо сам за 5 години, с ментор можеш да го постигнеш за една. Защото той ще ти вкара... Ментора няма да ти свърши работа вместо теб, но той ще направи така, че да ти спести време. Тоест, цялата енергия, която имаш, защото на 20 трябва да изгаряш от енергия. Цялата енергия, която имаш и можеш да вложиш в нещо, той просто ще ти даде посоката. И вкарвайки енергията в правилната посока, всичко се случва. И няма да имате никакви проблеми. Затова инвестирайте в знания, умения, ментор и се заобграждайте с по-успешни хора, с такива, каквито вие искате да бъдете. Защото само и така ще бъдете успешни в следващите 5-10 години. И така, сега стигнахме до последната точка и може би една от най-важните, които може да ви дръпне много назад. Грешките. Грешките, които аз съм допускал и грешките, които и вие ще допускате. За съжаление, не може да избегнем без грешки, но поне да ги минимизираме и да се учиме от тях. Грешките, които аз допусках, са неправилните хора. Допусках неправилните хора да са в моя живот, обграждах се с неправилни хора и благодарение на това, че съм с неправилни хора, стигна до положение, в което започнах да забравям важните неща, които споменах първите 2 точки и стигна до момента, в който аз се фокусирах само върху парите. Тоест, аз избързах с живота си, с визията за живота си и забравих да положа нужните усилия преди да живея това, което искам. Неправилните хора ме доведоха до мисълта за бързи пари и до грешки. Аз загубих много средства, нараних много близки хора, за съжаление, без да го искам, защото от жаждата за това да стигна по-бързо до нещо. Но за съжаление тогава съм бил млад, нали, по-млад от сега, на 22-3 години и не съм осъзнавал, че няма нещо като бързи пари. Ако някой ви обещае бързи пари, че днес може да изкарате 1000 лева, 2000 лева, ако му свършите това и онова, не му вярвайте. Този човек иска да ви навреди. Аз за съжаление се подведох и сгреших. Нараних много близки хора, без да искам, изпаднах в много тежки положения, защото тук не говорим за 10 и 15 хиляди лева, тук говорим за много повече пари и средства. И допускайки тези грешки, минах през много тежък период. Много малко хора от вас, аз съм сигурен, че ще се справят, минавайки през това, което аз съм минал, психически най-вече. Искаше ми се да заспя и да се събудя след може би 1-2-3 години, всичко да е решено, но осъзнах, че живота не работи така и че аз съм човека, който трябва да си помогне. Тогава беше може би първият ми път и последен, в който се обърнах към психолог, защото имах нужда, наистина бях в много тежко положение и той ми каза, единствената борба, която може да водиш е със себе си. Имаш 2 варианта. Или се бориш с живота, или оставаш той да те срине. И аз разбрах, че трябва да се вдигна, защото не мога да променя нещата, които съм правил, грешките, които съм допускал, хората, които съм наранил, за съжаление, мога само да простя на себе си и да продължа напред. Така и направих. Затова моят съвет е, наистина, забравете за бързите пари. Няма нещо като бързи пари. Инвестирайте в знания, умения, в правилните хора. Който ви каже, има тук една схема, ела да направим това, ела да направим онова, този човек иска да ви навреди. Подсъзнателно, съзнателно, несъзнателно, не ме интересува как, този човек не ви мисли доброто. Затова не бъдете такива хора. Избягвайте бързите пари и лошите хора. Последното, страхът, но не страхът от нещо конкретно, да кажем животни и така нататък, а страхът от това какво ще кажат другите хора. Въпреки че съм го чел в много книги и на момент се мотивирах и си казах, аз няма какво да се притеснявам от другите хора, вътрешно имах една бариера. Какво ще кажат другите хора, ако направя ето това? Аз искам да следвам моя път. Да, на другите хора моят път звучи безумно, някакво малумно, защо не се занимаваш с по-сериозни неща, какви са те неща, които правиш, докъде ще доведат тези неща и така нататък. И аз наистина се съобразях с това нещо. Но знаете ли кое е най-важното тук? Вътрешното щастие. Вие как се чувствате? Чувствате ли се добре с това, което правите? Колкото и малумно, глупаво, неадекватно да звучи за другите хора и хората около вас. Ако вие се чувствате окей, правете го. И го правете много. И го правете по най-добрия начин. И аз ви гарантирам, че вие ще сте много по-успешни от хората до вас, които имат бариери, които никога не ги прекрачват и които никога няма да ги прекрачват. Тези хора винаги ще бъдат на дъното. Тези хора винаги ще живеят един посредствен живот. Тези хора винаги ще са с оправдания, че не могат да са достатъчно добри, че просто съдбата им е такава, че са от такова семейство
семейство и така нататък. Вие не трябва да го позволявате. А ако вътре имате пламък и искате да направите нещо, независимо какво е, независимо на колко години сте, и искате да вървите по даден път, направете го. Защото аз ви казвам, че ще загубите отново време, а времето лети, времето минава бързо така или иначе и няма кой да ви го върне това време. Пак говоря от личен опит. Аз съм загубил много години, съобразявайки се на другите хора мнението. Защото те едва ли не преценили това, което аз искам да правя, че било глупаво. Не ми пука. Вече не ми пука. И съм си казал, че от тук нататък аз ще живея живота по моите правила. Аз ще управлявам моят живот. Не ме интересува какво ще каже Георги, Петко, Гергана и който и да е. Ако аз искам нещо, аз ще го преследвам. Ако за теб е глупаво, изтри ми номера, блокирай ме, махни ме от социални мрежи, не ме е без за теб. Накратко, без да съм груб. Така че елиминирайте страха, следвайте си мечтите, живейте живота, който искате, обграждайте се с хора, които изгарят като вас, изгарят за живота, който искат. Ако искате да сте богати, ако искате да сте умни, ако искате просто да сте свободни или да живеете спокоен живот, каквото и да е, това, което ви прави щастливи, просто го направете и не се съобразявайте с на другите мнението. Защото един ден, дали след 5, 10, 15, 20 години, ще се обърнете назад и ще кажете: подяволите, защо ги слушах тези хора? Защо не живях както искам? И тогава няма да мога да върнете времето. Но пак ще имате опцията да продължите от днес, независимо, че сте на 40. Да продължите от днес да живеете както искате до края на живота ви. Така че това ще бъде от днесната тема семейство. Надявам се, че ви е полезно това, което говоря, защото наистина съм минал през много, може да съм на 27, минал съм през много голям крак в живота и наистина мога да ви помогна дори с ето такъв съвет и с най-голямо удоволствие би го направил. Надявам се да ме подкрепите, да ме последвате в YouTube, в Instagram, навсякъде. Моля ви, това е много важно. Не ви коства нищо, а за мен е нещо. Така ние ще се развиваме, така ще развиваме екипа. Знаете, живеем в малка България, малка държава, с малки възможности, но пък ние сме хора с големи сърца и даваме всичко от себе си, въпреки абсолютно всичко, въпреки системата. Така че последвайте ме тук, навсякъде, в TikTok, Instagram, където искате ме последвайте, за да може да се развиваме. И последно, ако искате допълнителен доход месечен, може да напишете долу в старт, в съобщенията, или в линка ще оставим линк към Telegram групата ни за спортни залози и екипът ни ще се свърже с вас, за да доуточним абсолютно всички неща, да ви дадат указания за целия процес и да се включите и да станете част от нашето семейство. Благодарим ви, ако сте гледали до края, за мен беше много ценно това нещо и ще се видим в следващия влог.